Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. 38 инвестиционни намерения на граждани и фирми са разгледани на Общинският експертен съвет по устройство на територията в Петрич. От тях две са за построяването на хотели в общината. Единият в района на ЖП гарата край село Марикостиново, а другият на мястото на старата сграда на поликлиниката в Петрич. Следващи инвеститор, работещи сега в Петрич, също е депозирал документи за обединяване на имоти с цел изграждането на допълнителна складова база за нови производства. Входирани в Общинският експертен съвет са също фирмени намерения за изграждането на фотоволтаици в три села – Беласица, Камена и Капатово. Разгледано е и предложение за промяна предназначението на земеделска земя за пречиствателна станция на село Първомай. Внесен е също комплексен проект за промяна предназначението на сградата на бившата банка ДЗИ в град Петрич, като се предвижда там да бъдат изградени офиси, заведения и детски кът. Фирма е заявила също инвестиционно намерение за изграждане на нова производствена база на площ от 50 декара, намиращи се под ЖП прелеза на град Петрич. Предприемачът има допускане за изготвянето на проект за изграждане на базата. Друг инвестиционен проект касае изграждането на басейн и спа център към хотелски комплекс в село Коларово с цел развитие на селския туризъм в подножието на планина Беласица. Над 10 са инвестиционните проекти на граждани за жилищно строителство, разгледани от Общинският експертен съвет по устройство на територията. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.